Здравейте, мото брати и скъпи приятели! Преди седмица го взех това колело и днеска, както виждате, съм махнал светлоотразителите тук. Времето днеска е ужасно, малко тук покарах. Но сега ще ви покажа, нали, някои детайли как стана. Тук се вижда емблемата, малко свети. На някои места остана патината, на други не. Нали, сега виждате, че тук оставих така малко педалите, почистих и самата емблема. Тук малко отзад. Нали. Внимателно и както трябва. Кратко ще бъде видеото, защото ще вали нещо, така буря се очаква, така порой или какво ще бъде, не знам. Та така, проверих го. Този модел е от 49-та до 57-та година. А това точно е 50-та или 51-та година. Друго, какво може да кажем, старите триумфи, немските, се различават от тези, които са в Англия. Знаете, че има две марки триумф. Това е немският триумф, Верке от Нюрнберг, и английските триумфи. За качество, вие сами може да се досетите, кои са с по-голямо качество от двете марки, но също така е легенда и английският триумф, който също има много добри мотоциклети и в началото и мотопери и така нататък. Така че, скъпи приятели, в дъждовното време днес успях така, малко покарах, така 10-15 минути, но става много лошо след малко. Облачно и ще завали жестоко. Затова ще бъда катанта. Да поговорим кратки секунди за марката Триумф, която е тук около мен наблизо в Нюрнберг. Мотопеди, велосипеди, мотоциклети. От годините на голямото производство на най-промишления град в Германия, който е бил тогава първата, втората световна война и 50-те години, до края на 60-70, когато се обединяват някои компании, други фалират, трети стават Цвайрат Унион, ДКВ Виктория Експрес, Цюндап се мести в Мюнхен и така нататък, и така нататък. Времето днес не позволява много да говорим, но Триумф остава и е една от любимите марки на много германци, и заедно с Виктория, Адлер, ДКВ, НСУ, Цюндап, БМВ, Адлер, Форх, Вандерер и така нататък, Сакс, в златните страници на класиките, останали в бъдещето с спомените от миналото. Виждате, както ви казах, че самата лостова спирачка функционира прекрасно, фара функционира и така нататък, и така нататък. Желая ви приятна и успешна седмица. Бъдете живи и здрави. Телефона се намокри, колелото се намокри. Набързо към къщи, едно чайче и новата седмица с нов късмет. До скоро от мен, скъпи приятели и мото братя. Бъдете живи и здрави. Атаката продължава следващата седмица, когато вече ще бъдем в някой музей. До скоро и до нови срещи.